Варвара. Раннохристиянска базилика. Тракийско светилище, капище на нимфите и се е смятало, че водата е била лековита. Ето го мястото. Това е разкрито от археолозите. Даже и баптистерии трябва да има. Вероятно, отстрани е било. Мисля, че беше. Къде са разкрити две колони на Свети Петър и Павел. Една вратичка, тук е хода. Обаче отгоре има и друга сграда, се забелязва. Ето ги дъбовите. Казва, че и те били свещени. Така не, така бях прочел. Обаче те са останали само два, а другите били пет дъба. Ето и кладенеца. Света Марина. Това е оригиналният зид. Средновековен. Повече в описание. Интересно, на този храм, на това съоръжение, дали план скица нещо има. Аз не мога да си го представя. Да имало още една нагоре. Археолозите възстановили част от зидовите и това, което са изкопали. Оригиналното е по-отдолу. И го средновековното личи. Шпакловка, мазилката. Още стои, обаче някой си играл и чукал тук. Това не е цемент. Това е хорусан. Обаче здрав хорусан. Ево, отдолу е хорусан. От тук нагоре е цемент. Колоните са ги възстановили с цемент. А истинския ход къде е бил? Зато и питам за план скица. Ако има, ще потърсим, ако намерим. Ще я приложим. Той е нещо предът на малък параклис. Като го гледам колко е, или някакъв бабстери за кръщенета. Отиваме на извора на нимфите. Там. Свещената лековита вода на Света Марина. И римляните са го ползвали, и траките са го ползвали, и византийци, и българи, и сега продължаваме ние.
Значи, отдолу може да се каже, че е много старо селище. Варвара. Света Марина. Свещеният извор. Ето едната нимфа, само че другите ги няма. Трите. Не са се събрали на едно. Резервуар има направен. Някакъв каптаж. Сигурно, когато селището е било по-малко. Това е оригинално вече. Курито. Чешмено. Ама дали от тука? Ето е нимфата. Какво има? Горе има навеси, пейки, барбекюта, скарица вихрят тук. Живот, братче! Демокрация! И пазете чистота за финал. Thank you.